Здравейте, драги приятели! В това видео ще ви срещнем с доктор Пашкулев, с който ще си поговорим за полезни диворастящи храни и билки през лятото. Здравейте, доктор Пашкулев! Здравейте! Сега в началото на лятото за нас ще е интересно да ни разкажете, когато ходиме сред природата, как може да се ползваме, освен от чистия въздух и светлината и радостта да сме сред нея, и от диворастящите храни и билки? Да, въпросът е много важен, много подценяван, защото по някаква такава пазарна инерция, нещо, което е безплатно, ние много подценяваме, то може да бъде много полезно. Знаем, че диворастящите храни средно взето са много по-полезни, освен че няма по принцип пестициди, минерални торове, те много често имат значително по-голямо количество витамини, антиоксиданти и други много полезни съставки. И използването може да стане именно неусетно, в хода на разходката да се събират. Много е важно, че голяма част от тях са по-трайни, отколкото зеленчуците и плодовете, които ние сме свикнали. Това е така, защото култивираните плодове и зеленчуци съдържат повече вода и захари и оттам са по-малко трайни. Говоря средно взето, разбира се. Иначе при дивите имаме по-голямо количество органични киселини, минерали, фитонциди, които са едновременно и противомикробни, осигуряват по-голямо съхранение. Ако за всеки случай искаме да загърнем определени треви в хладилника, те могат и дори до 2-3 седмици до голяма степен да се запазят. Следователно, дори да не сме от най-запалените туристи, ние можем веднъж така в седмицата, дори 2-3 пъти в месеца, ако излизаме на хубави места, чисти места, от които може да събираме, да се възползваме и от тази много важна опция. Лятото е един междинен сезон. През пролетта има сравнително малко диворастящи храни и билки, като някои от тях се запазват и до лятото, или да кажем, ако бъдат като втора реколта, или ако има място, където коприва сме брали през пролетта, тя може да покара наново. Знаем за коприва, че в малки количества може да се употребява и сурова след добро претриване, или ако се сложи в сок с други зелени неща. И допълнително, разбира се, се готви към супи, към каши, с различни зърнени храни и зеленчуци може да се комбинира и е много, така, много добро допълнение към храната. Съдържа незаменими аминокиселини. Аминокиселината е лизин, която се съдържа в нея, също в други зеленолистни, но е много малка в зърнените храни. Следователно имаме много добро допълване. Редица съставки в копривата пречистват организма, са много полезни при ставни заболявания, при алергии, нали? Намаля степента на свръхчувствителност на организма в този смисъл. Също е доказано, че се подобрява клетъчното дишане, въобще много полезна и като билка, и като храна. През лято ние може да използваме, ако са качествени и цветовете, и семената могат да бъдат като съставка на супи, на задушени ястия. И всички части на копривата също са полезни за диабетиците и за мъжете, за простатната жлеза. Ако минем, за глухарчето е също едно такова космополитно растение, и на ниско расте, и на високо. През пролетта цъфти, евентуално може да има и втори цъфтеж по друго време. Цветовете са вкусни, съдържат лутеин за сърдечно-съдова система, за очите. А листата, които са пък на разположение едва ли не през цялата година, те са много известно жлъчегонно действие, подобряват функцията на черния дроб, на обмяната на веществата, намалят холестерола, подобряват, нали, масния профил в организма, също за ставни заболявания са полезни. Има много неща, от които може да се възползваме. Листата са, разлика от цветовете, по-горчиви, обаче са приемливи в смес с други салати.
примерно. Иначе по поляните евентуално може да намерим още и киселец. Той, ако е изкарал вече, също може да се едат и стъблата, не само листата. И можем да го използваме. Той е богат на витамин С, но има и оксалати, затова умерено да го използваме, като естествено към салати до някъде може да замени лимона или лицета. Друг заменител са зелените джанки, известен в тая посока. Това се разбира се като подправки се използват в тая посока. Иначе през лятото хората, които могат така да познават или да си посветят също така повече време на обикали, могат и редица други да намерят треви. Бялата лобода е много интересна. Тя е много богата също на белтъчини, засилва имунната система и по принцип се среща също за нея са много удобни условията в градините. Заедно с щира, тя е известен плевел, но пък и двете са много полезни хранителни съставки имат, включително минерали, калци, магнези и може да се използват най-крехките им части като салата, а иначе, дори да са покарали, стават от тях супи много хубави и вкуса им наподобява средно между лапът и коприва. И те са наистина много разпространени, заслужават да се използват повече. Ако се познаваха толкова колкото лапода и копривата и техните полезни свойства, съм убеден, че хората щяха да ги използват, но те лесно могат да се научат, защото са наистина много разпространени растения. Иначе, говорихме за цветовете, лухарчето. Значи, цветовете са много важен ресурс, знаем за цветния пчелен прашец, но ние можем и цветове на някои растения да използваме и директно. Те съдържат също ценни белтъчини, минерални соли, антиоксиданти, които укрепват сърдечната система, имунната система, зрението и прочее. За хормоналната система всички цветове са полезни. Известно, че това са размножителните органи на растенията. И бихме могли да добавим, да кажем, и цветовете на, да кажем, за глухарчето е по-характерна пролетта на синята злъчка, цикорията. Тя на много по-характерна през цялото лято цъфти. И нейните леко горчиви цветчета, но много полезни сини, могат да се използват, както се лечи от името, е полезна при жлъчни чернодробни заболявания, успокоява също нервната система. И намалява прекомерната функция на щитовидната жлеза, което е важно, примерно, за страшно безедова болест. И реално можем да използваме 5 до 10 цветчета, те са едновременно украса и на салатата. На по-така, като селски райони, расте слеза. Слеза има омекотяващо действие на храносмилателна, дихателна, отделителна система, също е полезен за имунната система и млади листенца също може да се използват освен цветовете. Отново не е нужно да се прикалява, 5, 6, 7, 8 цвята са напълно достатъчни. По градините тръгва невена, знаем за неговото действие върху, като за имунната система, включително антитуморно в някои случаи, като противоязвено за колити, спазми от всякакъв род, женски или други жлъчни. Трябва да знаем обаче за невена, че най-добре такива млади цветчета може да използваме цели. Ако са по-големи, е по-безопасно самите жълти венчелищата да използваме, защото вече като се образуват семена, те имат така по-значителна, по-силно действие. Нали? Не са много препоръчителни за хранителни цели. Както се вижда, сравнително малко познание ни може огромно разнообразие да си осигурим и от хранителни вещества, от украси за, нали, за салатата. Друго, за дивите плодове, те вече са в ход, някои от тях.
да кажем, дивите ягоди, по-нататък за малини, за капини, специално боровинките, капините и въобще всички, които са бъз, било дървесни или тревистия бъз, които са с виолетов цвят, се считат за много полезни, тъй като предпазват имунната система, която се бори срещу инфекции и тумори, полезен си за сърдечната система, за очите, за ретината. Изобщо има широк спектър от полезност. Реално могат да се прилагат, най-ефикасно, ефективно е при тях да се прилагат в малки дози, но редовно. Защото в големи дози някои от тях, особено ако бъза се, кажем, се консумира с семената отново и така, е възможно да има някои проблеми, такива по-силнодействия, гликозиди в случай има. Но ако се използва на него сока, пък иначе там от боровинки капини умерено и с семенцата може, по една лъжица, но дълго време, всеки ден или преобладаващия брой от дните, определен месец, е много полезно. Иначе определени диви разновидности на череши, на други плодове, те са по-така кисели, понякога и горчиви, но определено имат важни съставки. Например, дивите череши е установено, че имат много добро действие при чернодробни заболявания. Дивите круши са полезни за щитовидната жлеза. Изобщо, да не говорим за глога, за който отдавна е известно, че всички части, цветове, листа, плодове са много полезни за сърцето и за цялостното кръвообращение. Реално сърдечно-съдовата система, ние като кажем сърце, не трябва да се фиксираме на сърцето. То естествено е важно, но подобрявайки кръвообращението чрез коронарните съдове на сърцето, едновременно същите тия вещества, флавоноиди и прочие, витамини, минерали, действат и на цялостно кръвообращение. Примерно подобряват кръвообращението на мозъка, намаляват евентуални спазми, блокажи, там и паметта се подобрява, кръвообращението на крайниците, измръзване и прочие. Човек е добре да си събере глок от начало листа, после плод, да си суши, да си използва през цялата година. В много страни го влагат вече масово в храни, в напитки. Не е редно, ние главно да изнасяме и у нас да намалява вътрешната употреба. Обратното би следвало да бъде. Действително има много големи възможности. И имайки предвид, че човек отчасти чрез самообразование, отчасти като се допита, защото за билките понякога е важно, подобно на гъбите понякога имат някои така двойници, които лесно се различават, но човек трябва да знае как. И оттам вече да се интересува от специалисти, от хора най-малко, които имат опит, да установи, достатъчно е да установи, да използва за себе си, за родини, за близки познати, примерно по 5-6 вида тревисти и 5-6 вида диви плодове, за да може да усили разнообразието и предпазния и лечебен ефект на своята трапеза. Благодаря. Сега за финал. За финал е много важно да не подценяваме нещата, които са ни непосредствено дадени от природата, защото медицината напредва, ние ще трябва да се възползваме от една значителна част от нейните постижения, но тези постижения винаги ще останат отчасти валидни и за предпазване и за лечение, и главната причина е откъсването на човека от природата, и той може много да си помогне, ако използва редовно природните блага, информира се и всъщност това любопитство е много щедро възнаградено, за разлика от други видове любопитство, които се натрапват от масовата култура, но някак си водят до задъня на улица.
Благодарим за участието. Благодаря и аз. Да. Всичко най-добро. Всичко добро. До нови срещи, драги приятели. Благодарим ви, че бяхте с нас. Надяваме се да ви е било интересно и полезно.